да не щупим така. Давайте две-три пици направим. Падам, тук щупам, лъг. По-добре е когато
пада ти главата, как костенурка, да? Тя прибират глава. И така, пада и как костенурка. Тук има мышци и по-малко здравите. А ръка е петинка, може да не издържате. Не се чупите. Не е добре. Добре, а сега направим едно упражнение. Деца правят, родители помагат. Лиза. Това е за деца. Значи, родители така стана. Има препятствия. Децата правят така. Пакета. Да, можете. Вижте така. Родители помагат за деца. Добре, давайте. Дайте пинки, попробвам. Може за по-двойки да си, така, кой няма. Да, внимателно гледате и ти не падай на другия. Дай пинки, правите само. Много полезно, полезно. Главата така де. Вижте как. Сега пробват родители и някои други, да? Брат, така? Много важно! Малко даваме обяснение. Не трябва да падат как дърво. Кога чупиш дърво, така. Не. Трябва да... Как уменьши разстояние. Разстояние... Да, намалиш разстояние със своите крупи. Например, аз така падна, то клякам. Леко, спокойно. Иначе от тук има препятствие. Лиза. Давай. Как тя сади? Не трябва така, пада така как дърво. Главата прибира. Спокойно кляка. Готово. 2-3 пъти, ако искате родители да направите, да почувствате какво означава за вашите деца. Родители така стават. Yes.
деца взимат, тук сложи ръка, тук сложи ръка, лягат. Само правят сега, кой деца правят. Родите тренират своята ръка. Стой! Да! Ай, спасибо. Вот там девочки. Вот что?
по-добре тук. Ти ме хвалеш, че си имаме. А гърба прави. Си. Добре, брат. Обратно. Децата. Yeah.
те знаеш. Супер! Супер! Остави колата при вас. Не, остави колани при вас. При вас, всички колани при вас. Сега аз отдавам още по един колан. Не, няма нищо, само тези колани. Колко още трябва? Един. Два. Три. Сега стана на едно место. Не трябва да ходи по зала. Не трябва да ходи по зала. Трябва да само извади, пробвам да извади колана от ръка. Не трябва да ходи на едно место. Например, първото направим дясна ръка на след. 30 секунди. После направим лява ръка.